Здравейте отново, уважаеми зрители на телевизия Европа. Добър вечер и на нашите слушатели на 105.6 Радио Европа, новините сега за София. Продължаваме с втора част на седмичното политическо предаване Реакция, копродукция на телевизия Европа и Институт за дясна политика, в което тази седмица ви представяме кръглата маса Европа на отечествата, организирана от дясната политическа платформа Консерватор и от нейния основател господин Николай Обаков. Тази кръгла маса се проведе в изминалите дни и в втора част ще ви представим изказванията на младия политически анализатор и политолог господин Тончо Краевски, член на Институт за дясна политика и на Младежкия консервативен клуб, и на политологът и преподавател професор Огнян Минчев. Имам удоволствието да дам думата на Тончо Краевски, който в някакъв смисъл репрезентира сред нас бъдещето на консерватизма, който, както може да видите, сами е млад, доста по-млад от повечето от нас, млад, но мъдър, и освен това е в бяло, за разлика от всички останали, нали? Не знам защо така е избрал, може би това е символ на невинността на младите консерватори, които впрочем са организатори на това събитие. Заповядай. Здравейте. Аз след това представяне на Харалан не знам какво да кажа за себе си повече. Аз също ще поговоря за история малко, както направи Петър Николов. Но ще започна от едно съвсем скорошно събитие, след това ще вляза малко по-назад. На речта за състоянието на Съюза, последната на Жан-Клод Юнкер, след това беше дадена думата на председателите на фракциите в Европарламента, и след речта на господин Легутко, който председателства фракцията на европейските консерватори, който каза, че Европа никога не е била толкова разделена и че речта на Жан-Клод Юнкер въобще няма връзка с реалността. След това стана председателят на групата на либералите, господин Ги Верховстат, и той тогава използва един аргумент, който той всъщност много често използва за щяло и за нещяло, с контекст и без. И той каза, вашата Европа на нациите и вашия национализъм иска да раздели и да разруши Европа по същия начин, както в Първата и Втората световна война. Това е едно клише, което Верховстат постоянно повтаря, то е много популярно. Той постоянно ни пита, добре, вие не си ли спомняте последния път, когато властваха тези национални настроения, какво направихте с Европа? Само че аз твърдя, че тази... Това противопоставяне на нациите срещу Европа, че националната идентичност е несъвместима с европеизма и с идеята за обединена Европа, всъщност е много ново, изключително ново. В равносметката от Първата световна война са били дискредитирани, за добро или за лошо, са били дискредитирани монархиите, империите са били дискредитирани като виновници. След Втората световна война, логично, фашизмът и национал-социализмът са дискредитираните и обявените за виновници. Нацията, националната идентичност, нацията в собствен смисъл не е била дискредитирана, отхвърлена и е продължила да бъде предмет на консенсус дори след Втората световна война. Тогавашните бащи на Обединена Европа са вярвали, че даването на повече възможност за самоопределяне, за местно самоуправление и така нататък, всъщност дори по някакъв начин разгражда големите имперски нации, като Франция и Германия, дава възможност за повече децентрализация, за повече мир в Европа. Тогава всъщност и Шарл Дюгол формулира за пръв път, в думи облича това нещо и го нарича Европа на отечествата. Едва наскоро Европа на отечествата, някакси националната идентичност, отечеството, влезна в конфликт с европейските елити, които твърдят, че техните предци в лицето на Конрад Аденауер или на Шарл Дюгол не са имали такъв проблем с нацията. Изведнъж стана проблем с нацията, тъй като европейските елити осъзнаха, че в последно време все повече и повече техния светоглед тежко се разминава със светогледа на националните общности.
те осъзнаха, че не принадлежат на своите национални общности. Всъщност те са част от една съвсем различна, космополитна, своеобразна общност и те изповядват определени убеждения, определен светоглед, който няма нищо общо с светогледа на националните общности. И тогава изведнъж беше обявена война на нацията, беше обявена война на националната идентичност поради следните причини. Националните общности влязоха в конфликт с елитите си по отношение на въпросите за имиграцията. Националните общности не желаяха да допускат повече тази безконтролна и безотговорна имиграционна политика, което е тотално обратно на светогледа на европейските елити, които вярват в имиграцията като изключително средство за инженерстване на Европа, бъдещето, което те виждат. Този конфликт мина по линията на най-вече също така на традиционното семейство, защото така членовете на елитите имат много по-различни либерални възгледи за това какво е полът, какво е семейството, от какви хора може да се състои и така нататък. И за тях беше много важно да наложат светогледа си, но изведнъж осъзнаха, че националните мнозинства мобилизират демократични средства, за да се борят с имиграцията, за да се борят с LGBT идеологията и така нататък. И изведнъж се случва това. И случва се Ги Верховста да излезе и да каже, че национализмът, нациите са виновни за катастрофите от войната, като по този начин едва ли не претендира, че това винаги имало консенсус около това. Винаги нацията е дискредитирана сякаш от много години, от 70 години поне е дискредитирана. Напротив, тя е дискредитирана и попада под ударите на европейските елити от съвсем скоро. И това е всъщност конфликтът между Европа на отечеството и Европа на бюрокрацията. Аз мисля, че не е добре формулиран. Все пак бюрокрация има и в отечеството. Ние страдаме от бюрокрация и в собствените си страни. Конфликтът всъщност е идентичностен конфликт. Той е конфликт между Европа на отечествата, на народите и Европа на... аз не успях да намеря по-подходяща дума за това, от Европа на чужбинците. Те са европейските елити, усещайки, че не принадлежат към националните си общности, усещайки, че не споделят техния светоглед, те се озовават в положението да са чужбинци. Те не принадлежат на нито една нация, те не са никога от тук, те са от някъде другаде. Те не принадлежат, а на тях им принадлежи нещо. И по някакъв начин те са нещо като модерен пролетариат. Те считат себе си за авангарда на човечеството. Те чужбинците. И конфликтът между чужбинците и европейците е много сериозен, защото едните, както казах, имат едни виждания за имиграцията, т.е. за бъдещето на това как ще изглежда Европа. Имат напълно различна визия за семейството, т.е. за градивната частица на обществото. Имат различна визия за историята и за културата на Европа. И този конфликт е неразрешим. И единственият начин да бъде разрешен е да бъде върната Европа на народите и да се бъде върната тя като съюз от свободни народи, а не като конфедерация от безпомощни народи, поробени от един елит, който не чувства, че принадлежи към тях и не чувства, че е от тях, а чувства себе си като нещо съвсем различно. Чувства себе си като чужбинци. Аз вярвам, че Европа на отечествата е такава Европа, в която европейските народи имат право да отказват имиграцията, имат право да отказват налагането на LGBT идеологията, имат право да отказват бруталната секуларизация и в която имат право да откажат да бъдат чужбинци. Благодаря ви. Имам удоволствието да дам думата на господин Огнян Минчев, изтъкнат български анализатор, подавател и прочее. Ще спестя дългия списък от ти. Добър ден. Мисля, че дължим всички една благодарност на Иван Стамбулов, че в своята статия от преди няколко дни толкова добре рамкира този дебат, който водим тук. Наистина Европа на нациите и Европа на отечествата са две малко различаващи се една от друга теми. За да има отечество, трябва да има принадлежност, трябва да има идентичност. От тази гледна точка, разбира се, че
всеки има отечество в лицето на своя народ, на своята национална общност, но всеки може да има референции към отечество не само в рамките на своята собствена национална държава или национална общност. На времето Любен Каравелов малко иронично писа, че дядо Любен много обичаше своето отечество, но не всичкото е само Коприщица. Това беше кръгозора на дядо Любен. Разбира се, повече от 150 години по-късно, нашият кръгозор е фиксиран върху нашата национална принадлежност, но аз мисля, че когато говорим за отечество, съвсем спокойно бихме могли да говорим и за Европа като отечество. Защо Европа се поставя под съмнение като отечество? Защо днешният дебат на практика е поляризиран между две тези, които, всяка от които на мен ми се струва доста незащитима? От една страна е тезата за Европа на статуквото, или не пипайте този добре изграден и функциониращ механизъм, или внимателно манипулирайте с него, защото в противен случай могат да настъпят много лоши и неблагоприятни промени. И другата теза, дайте да възвърнем суверенитета на националната държава, на нациите в Европа. И двете тези според мен са незащитими, защото са нереалистични. Разбира се, че Европа трябва да претърпи определени и то доста динамични промени. От друга страна, завръщането към така наречения национален суверенитет го виждаме колко леко би могъл да стане, би могло да стане в това, което наблюдаваме като Брексит от една страна. От друга страна, наблюдаваме и немалко национални държави около нас, които и така в претенциите си за суверенитет допуснаха през последните години една доста агресивна китайска експанзия, и то за жълти стотинки. Тоест, нито едното, нито другото е отговор на въпроса. На нас не е необходима Европа като отечество, но какво отечество и как Европа би могла да бъде отечество? Европа е в криза, защото беше изчерпан този модел, в който тя дефинира своята идентичност като идентичност на един образ или първообраз на глобалната общност въобще. Европа, която беше подчинена и продължава да бъде подчинена само на определен набор от ценностите на глобализма, на либерализма в широкия смисъл на думата. Европа, която трябваше да размие нациите чрез една мултикултурна изграждаща се общност. Европа, която беше безгранична, защото тя няма граници, а просто отшумява и на изток, и на юг. Тази Европа се намира в криза, тъй като ние влязохме в епоха, в която границите отново имат значение. Тези граници трябва да бъдат защитавани. Кои са границите на Европа? От една страна, разбира се, това са териториалните граници, но не те са най-важните. Според мен това, което е много важно за границите на Европа, е Европа да се върне отчасти, но не само да се върне, а да синтезира една своя идентичност, която идентичност трябва да я направи разпознаваема, която трябва да я направи дълбоко съществуваща в своите основания. Аз лично мисля, че Европа трябва да се върне към два типа своя идентичност, които е наследила от богатото си историческо и културно наследство. Идентичността на християнството или идентичността на тази голяма духовна, велика духовна вълна, която постави човека в центъра на развитието на културата и на цивилизацията, и която постави смисъла от развитието на човешкото общество, на човечеството въобще, като един процес на уличностяване, на развитие на отделния човек с цел завръщане към съвършенството на дума на неговия баща, на неговия създател. И идентичността на просвещението, което се яви като антитеза на християнството, което постави човека като мярка на всички неща. И от тази гледна точка постави човека, светския човек, освободения от Бога човек, в състояние, в позицията на един демюрг, който създава света около себе си. Това бяха тезата и антитезата, и според мен това, което може да създаде на Европа
общността на отечество за нейните граждани е синтезът между тези две велики традиции на европейската, на европейската история, на европейската мисъл. Синтез, който трябва да създаде баланс, трябва да създаде конкуренция, съперничество между двете за изграждането наистина на една Европа, в която свободата, било то свобода разбирана в чисто либералния светския смисъл на думата или свободата разбирана в християнския смисъл на думата, справедливостта, разбирана като традиция на 200-250 години социални движения в Европа, и справедливостта, разбирана като, като същност на тази общност, която съборната общност, която съществува именно чрез своята вяра в Христа. Солидарността, която е ценност на всички светски партии в Европа и която е основна характеристика на същата тази съборност на християнската общност. Струва ми се, че чрез баланса на тези две велики традиции и опита те да бъдат синтезирани в една, в едно динамично състояние на съперничество, се крие и бъдещето на Европа като отечество. Именно тези две традиции дават характеристиката на Европа, уникалната характеристика на Европа като идентичност и създават възможността за принадлежност на европееца към неговото общо отечество. От тази гледна точка, чисто политическите форми, в които това ще се реализира, трябва да се мислят през деидеологизацията на европейската институционална постройка. Европа повече не може да съществува в формат, в който един високопоставен европейски чиновник, няма да му споменавам името сега, на една конференция предупреждаваше: вие внимавайте, поради алтернативни възгледи за миграцията, вие внимавайте, съобразявайте се с европейските ценности. Значи, той е избран там да представлява нас, а ни учи за това кои са нашите ценности. Нашите ценности са тези, които ние споделяме, а избраните от нас са призвани да синтезират тези ценности в един цялостен процес, политически и институционален процес, който наистина да ни представлява. Това е смисълът на Европа като отечество. А Европа на нациите, т.е. на суверенизма, и Европа на статуквото, все повече и повече са две утопии, които според мен са задали на улица.